Чува ли се? Супер! Сега е тук. Много е тежаста праста. Искам да построя една рамка за да окачим тия фотографии, защото те са на стъкло и са прозрачни. И е хубаво да има светлина за тях и най-добре е да висят в пространството. И макар и да е много прецизно изработено нещо, рамката ще бъде както дойде. Въпросът е да не провисва много. Тук ако бодна още едни дупки, ще да е на 2 реда ми се иска, за да не се бият на един ред, да има една отгоре, една отдолу. Мисля, че така ще бъде добре. Да, така ще я направим. Тук ще буднем едни дупки. Добре. Ето ние ще стоите и ще сложим тук едни канапи и на тях ще висят стъклата. Само ще го оставя да не го настъпя, че като съзнам. Елето малко ще се измъчи да ги набуде, ама каквото. Какво? Добре. Ще да го нацеля, защото положението е много на честна дума, ама сега ще го видим. Дано да не е много крива. Аз не знам много какво да говоря, само като не ме питат, не се обаждам. Любимото ми. И Вича съм от Габрово, правя снимки. Аналогова фотография, на лента, дето му викат хората. И не е само, и на други материали. И на стъкло, и на камъни, и на дърво. И те вече 15 години. Май повече се възприемам като принтмейкър, отколкото като фотограф. Работя с много видове, много наброй алтернативни фотографски процеси. Някои от зората на фотографията. Като например соления печат. Видим солен печат. Солен печат. Това е например солен печат, макар да е диптих. Но тук по-изчистена форма. Този е доста рол. Но соления печат се получава при реакцията на сребърни соли, сребърен нитрат и някакъв вид сол. То конкретно е с натриев хлорид, което е трапезна сол. Тя, дето имаме всички вкъщи, просто е хубаво да се ползва не йодирана. Масовата е йодирана, тя създава проблеми след с реакциите. Въпросният сребърен нитрат, като взаимодейства с натриевия хлорид, създава светлочувствителен материал. Интересно на този процес чисто исторически е, че всъщност това е първият процес, който позволява копиране и изработка на второ позитивно копие от един негатив. До този момент фотографията е била от едно. Тоест ти ако направиш някакво голямо фотографско откритие, искаш да го представиш примерно на някой форум за наука в Берлин, това говорим в началото,
вече към средата на 18 век и направиш някоя снимка, ти трябва да я занесеш до там, да я изпратиш, не мога да направиш втора копия. Ако искаш да я покажеш това в Париж или примерно в Лондон, трябва да отидеш до Париж, до Лондон, със същата снимка. Соления печат обаче Уилям Талбот, сър Уилям Талбот, защото то тогава е било така елитарно занимание фотографията. Най-вече за хора, не само с пари, ами много свободно време, дето не копаят на нивата по цял ден, а имат време за експерименти. Сър Уилям Талбот успява в един експеримент, нанасяйки върху осолена хартия сребърен нитрат, постига светлочувствителност, зарежда се тая хартия, всъщност в една камера, която много прилича на тая камера. Сега тая е по-усъвършенствана, но той е използвал подобен тип мехова камера. Тя отпред има мех и е заредил хартията тук, експонирал я, направил снимка, проявил я, е получил негативно изображение. Обаче човека иска позитивно изображение, обратното. И му хрумнало, че през този негатив, в кавички, може би нищо не се вижда, чай да пуснем така, опа. В този негатив, защото е много така образно казано негатив, сложил го е контактно, го е долепил този негатив към същия материал с сребърен нитрат и сол, едно в друго, и светлината, която е от слънцето, на практика първият негатив е блокирал част от нея и е била осветена обратните полутонове, е получил позитивно изображение. На човека му е хрумнало, че това може да го мултиплицира няколко пъти, от един негатив да се направи колкото иска позитивни копия. Но пак казвам, той е ползвал хартия и там все пак трябва да имаме някаква прозрачност най-вече в сенките, където искаме да премине най-много светлина. И той си ги е обработвал за да станат по-прозрачни хартиите с разни масла, примерно лавандулово масло, такива масла. Общото ефект е, като ядеш мазна баница, знаеш, хартията така става една прозрачна. Той искал това нещо да постигне човека и е успял. И това е много така красива, тя е много усъвършенствана в днешно време. Не в днешно време, но през годините се е усъвършенствала тази техника. Тази камера от 50-те години, това е японска камера Vista, 4 на 5 инча негатив използва, горе-долу толкова голям. Голям форматна камера, позволява много големи копия да се правят без загуба на някакъв значителен детайл. Примерно едно 10-кратно увеличение, значи в сантиметри, това е 10 на 12 см горе-долу. Ако го увеличим 10-кратно, правим едно копие, тъй метър на метър и 20, стабилно копие. Ако увеличим един негатив от лайка, примерно е толкова голям, класически 35 мм фотоапарат, и го увеличим 10 пъти, ще получим изображение 24 на 36 см. Значи доста по-голямо. И както и в видеографията и всеки един вид фотография, светлочувствителният материал, колкото е по-голям на площ, има много повече възможност да възприема много повече информация. Хората обичат full frame матрици, да пишат на големи листи А4, а не на малки тетрадчици, защото може да напишеш много по-големи изречения, много по-красиво. Горе-долу логиката е същата. Супер, може ли малко информация за workshop-а? Да, разбира се, правим в рамките на Беглика фестивал правим работилница за обратимо проявяване, което е аналогов процес, алтернативен е в смисъла на това, че произвеждаме директно позитивно изображение от камерата вместо негатив с няколко допълнителни стъпки. Всъщност наблягаме на цялостното фотографско преживяване. Какво значи да направиш една фотография? Дали да натиснеш просто едно копче или да композираш хората, да правиш самата снимка преди да натиснеш спусъка, да ги фокусираш, да си нагласиш светлината и така нататък, отнемате доста време, как комуникираш с хората, след това този материал го вкарваш в лабораторията, която също се е в буса.
и си го проявяваш първо негативното, след това позитивното изображение. Цялото нещо отнема така около 20 минути. И то, ако работиш, ще е стегнато и знаеш какво правиш. Естествено, повечето хора те доста се интересуват, питат, интересно им е. Няма, може би, около половин час, но това е една снимка за половин час. И това е всъщност фотографското преживяване, чисто феноменологично. Какво значи да фотографираш? Супер, много ти благодаря. И последно да те попитам, разбрах, предстои ви голямо събитие. Да, Габрово. точно така. Другия месец, за трета година, правим фестивал, посветен изключително на аналоговата експериментална фотография. Понеже нашето студио Радолаб е в Габрово, се събира така нашата общност, която, разбира се, е отворена за всякакви любопитковци и меракли да забъркват с фотографски процеси. Посред програмата има на сайта ни radolabstudio.com. Ще имаме изложби, работилници, дискусии. Тая година темата е желание и бъдеще. Ще изследваме всъщност как желанието като чисто човешки феномен ни движи да ни позиционира в бъдещето всъщност и ни кара да живеем живия живот. И какво значи това в фотографията? Супер, много ти благодаря. Аз ти благодаря за интереса и за усилието. Ще покажем следващите стъпки, другите дни как се развиват конструкциите. Да, благодаря. Чао, чао.